лицето е Северин Надеждов Красимиров, роден 97-ма година в град Русе, живущ в град Русе. Адреса, който е обитавал, е в, така бих казал, близост до мястото на извършване на престъплението. По отношение на това лице има криминална регистрация, която от 2007 година по член 194 кражба на цветни метали. Други данни за извършени от него престъпления няма. В хода на работата са иззети достатъчно веществени доказателства, които свързват пряко лицето с место престъплението и с жертвата. Извършили се и част от ДНК експертизите са готови, които дават информация за наличие на ДНК материал по дрехите, с които е бил извършителя, както от жертвата, така и негов ДНК материал, както и негов ДНК материал върху трупа на жертвата. Естествено, множество назначени експертизи и към момента Института по криминалистика работи, така че очакваме още доказателства, които да свързват пряко извършителя с жертвата.